се меря с нея, тя е съвършена. Не е честно да има такива момичета. Хасмин, на теб говоря. Извинявай, в момента записвам. Всички те виждат. Не можеш да откъснеш очи от Симон. Нищо подобно, Делфи. Аз записвам, не го гледам. Записваш само него. По-добре записвай Нико. Здравейте, момичета. Спомни си колко пъти съм те спасявал. Днес имам нужда ти да ме спасиш. Амбър няма да дойде. Трябва да пеем с теб. Какво? Ти и аз? Да, няма да ме допуснат да пея сам. Моля те. Нека пеем заедно. Кликнете върху I в горния десен ъгъл на екрана за още клипове на Disney Channel.